Здравейте, приятели, аз съм Павел. Днес ще покажа моето ревю на PlayStation 3, дискове за PlayStation 3. Първото е FIFA 13. Ето. Ето пише FIFA 3, PlayStation 3, тук FIFA 13. Това е някакъв арабин, това е Лионел Меси, това е Джо Харт. Джо Харт е настояща вратар на Манчестър Сити, Меси е настоящ нападател на Барселона, а този арабин е настоящ нападател, само знам, че е нападател, но не знам на кой отбор, някакъв си арабски. А ето тук въобщето отзад, ето тук Меси, тук пише има опътвания на английски, арабски и гръцки. Следващия диск е SmackDown срещу Raw, ето тук е 3 хикса, това е Шон Майклс, SmackDown срещу Raw, ето 2009 година, ето тук е 16 години, на 16 години, тук пише PlayStation 3, ето. Ето го и изненадата за днес, ето. Така, вие го знаете, това естествено е GTA 4. Тук пише Platinum, PlayStation 3, ето това е... Мисля, че беше Нико този, а тези съм не ги знам. Да, мисля, че този главния герой беше Нико. Под коментарите ми пишете кой беше, защото го забравих, ако желаете. Ето вижте тук, гони го полиция. Ето. Тук хеликоптер. Следващият, който ще ви покажа е състезание с коли. Ето Дирт. Колин тук е закрито от цената. Дирт. Коли. Състезание за 12 плюс. Не знам защо. Ето тук пише пак Платиум и PlayStation 3. Ето го и отзад. Тук това е... Не знам, не я виждам тази кола. Въобще, това е нещо като джип, не я знам и тази, ето, това е състезателно, не знам марката, тая хич не я знам, нито марка, нито нищо, и тази марката не знам, но е пак състезателна. Последният за днес, който ще ви покажа, е PlayStation, за PlayStation 3, Catchmania 12, тук това е Randy Orton, за 16 години точно, тук пише W12. Това беше от мен, ако ви е харесал, коментирайте или палец нагоре, ако не ви е харесал, коментирайте и палец надолу. Довиждане!